Вики, атакуваш. Преслава, излизате двамата. Айде, Бобо. Удар. Браво. Ръце. Браво, не бързай. Обърни се там, добре сте. Айде да атакуваме. Давай, Вики. Удар. Айде. Дълго от там, Матия. Айде, атакувай сега. Пусна. Вики, атакувай. Сам си, слизай, Макс. Еко, Макс. Ти си, Никола, близо до него, близо. Вики, гониш го до край. Тръгвай, Бобо. Дрибъл, дрибъл, можеш. Айде, Никола. Можеш. Дай, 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 дай. Браво, с лице, Марто, приберим зона. Браво, Макс, пак нарежеме. Страхотни, страхотни с лице, браво. Една ръка разцелена от противника да имат. Тренд готов. Айде, Макс, да я вземеш. Браво, бе, Макси, пак, пак. А, по-навътре, Вики! Айде, айде, тръгвай сега! Ма фърля си онове, Никола! Зелено, зелено! Леко назад отстъпи! Преслава е по-близо да си! Вики, айде, бе, три пъти му хвърляш на неговата глава! Айде, вътре сега! Бобо, по-напред! Отбита, Бобо! Преско, близко да си! Браво, гад! Айде, Бобо! Дай, Макс, можеш! Амаре, бе, трет, бръкни с крака, бе! Който дете, бръкни с краката, бе! Айде там, да вземе! Преслава, айде! Това е напрежение така, уче! Трибал! Пускай му я! Браво! Трент, ама трябва си тръгнал! Не те първа да тръгваш! Трент! Ама трябва си тръгнал, моето момче! Не те първа да се обръщаш и да тръгваш, бе! Айде, Бобо, главка, Вики, по-назад, малко! Обърни си лице! Браво, Марто! Браво, бе, Марто! Нареждаме! Трент ляво, Марто горе, Макс отзад с това с Манов. Марто, в една линия. Отстъпи назад малко Марто и Трент. Марто и Трент. Сега... Не, тръгни с нея, айде паса. Айде, Макс, утре бе, Макс. Макс. Добре, Марто, добре, извини се. Браво, Мартине. Леко в ляво, Трент. Айде, дай я на Ники. Бъркай. Браво, газ, целият отбор. Борсаш, бе, дай я на Ники. С кой мога да комбинираш? Браво, момче! Бъркай! Браво, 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 браво! Марто, опитай се с едно тази да я биеш, бе, Марто! На ум, взе се ако напред! Движи се, Трент, сложи тялото! Тялото служи! Браво, бе, момче! Отстъпай назад, Ники, отстъпай назад! Айде, Вики, поти удар! Абе, поти напред, бе, Вики! Сам си, спокойно! Абе, поти сам си, бе! Ники, в тази ситуация, виж ме! Айде, давай, добре! Вики, путаш и биеш удар! Трент, отиме напред! Айде по-напред! Дълга, айде да вземе! Дълга. Браво! Тръгвай, Никола, тръгви! Макс, да няма! Браво! Браво! Айде да вземе там! Айде, Вики! Айде, Преслава, по-близо! Айде, Преско! Вики, айде, бе! Браво! Айде, Вики! Вики! Това е несериозно, бе! Какво с него, бе? Що спираш? Топката е твоя! Ти имаш шанс, тук тръгваш, пиеш удар! Него искам да играш! Тръгвай, Мишо, да пресираш! Това е несериозно! Тръгвай,
да пресираш. Браво, айде, взехме я. Трето, айде. Спокойно, Никола, спри си я. Напред. Браво, Трет, смел, смел, смел. Айде, преславяме. Давай, преславяме, ще тупне. Давай, преславяме. Браво, Ники. Мишо иска я както трябва. Браво, Максим! Айде, подреди се за корнер! Ръката служи! Абе, Мишо, подреди се, бе! Всеки човек! Слагай ръката да не мърдат! Давай, тръгвай, айде! Айде, Никола, пак! Браво! Ники, бие силно, бе, не си закусил. Дай сила, малко. Айде по-напред, Мишо. Айде да я вземеш. Гледаш топката. Давай, Преславе. Браво. Кой ще бие? Давай, Бобо, вземи я. Газ, Макс. Газ, Макс. Спокойно се, не бързо. Хубаво тъч. Празното. Айде по-бързо. Той се върна. Браво, Макси. Ники, като е пред тебе, не го чакай да се върне и тогава да фърлиш тъчка. Айде, Преславе! Айде, Мишо! Мишо, там да си близко! Браво, Марто! Добре, Боба, прибирай, обърни! Боже, Боже, Господи! Айде там, Мишо, да пресираш! Айде! С поема не опитай, бе! Давай, Боба, пак си я зе! Пак си я зе! Браво, Марто! Взимай, взимай бързо! Давай, трес, айде, ставай, прибери! Преславе, преско, айде, бе! Бутай напред! Тръгвай! Айде, Мише! Ав крак, поемане, поемане! Мише, взеси я, взеси я! Добре! Нарежди страни, страни, страни! Макс, Трет, бутай горе, бе, Трет! Марто, ава на крак! По-напред, Мишо, по-напред! По-напред! Мишо, фалжим се, Мишо! Айде, взе я, Преско! Браво! Айде, Мише, айде, бе! Браво! Не на бокс, ти скъсам ушите, и ляп крак нямаш, бе! Добре, това, прибери! Айде, Преско, прибери! Сега се учи, бе, пробай с ляп крак, дори не пъркаш! Движи се! Браво, Трент! Добре, нареждай! Нареждай, бегом Преско назад! Бегом назад с лице! Обърни се, Преслава! Противника пред нас! Айде, Марто, бъркай! Бобо, хубав тъч, Бобо! Пусни я! Нареждай! Марти, дай човека! Една ръка разпияни, гледай топката! Топката ни е важна! Браво, топката ни е важна! Буташ удар! Добре, а, само по-стоя убиво да имаш удар. Бегом, Трет, бутай горе, Макс! Айде, обърни се там, нищо, добре! Давай да вземеш, Мишо, гледаш топката! Добре. Айде, Преско! Само пасо трябваше да го дадеш. Айде, Мишо, не чакаш! Дай го тука, Макс! Макси, отвори! Макси, отвори! Макси, отвори! Мишо, айде, моето момче! Е, момче! Е, Макси! Е, момче! Мише, няма да спираш. Е, Макс, спираш, ти чуваш ли, от теб съм три пъти, ти дам съвет, какво да направиш. Празно. Добре. Айде, пак педички, Мишо. Дрибал, смело, сложи тялото. Фания, Саше, Фанисия. Това е ритната. Давай на преслопча. Тя не е подадена на никой, просто ритната топка. Първа. Браво. Гледай с кое мога комбинираш. Браво, пробай я. Ей, Марто! Удар се, нове! Бобо, тук е Никола. Няма ти да допиеш. Ти отстъпваш. Никола го среща. Айде, подай я, Саша. Прави, Никола. Браво, Марто! Смело! Дай там, дай там! Дай там, стъпай! Давай, айде, Преско! Преско! Браво, Ники, газ! Ники, изпълнявай! Марто, тръгвай бързо! Свърши, свърши! Марто изпълнява. Свърши, отстъпи назад. Замаквай напред! Айде, преси! Замаквай! Браво! Давай, преско! Айде, Макс, слизай! Макс, слизай, Макс! Айде, Ники, тук! Един на един! Гледай топ! Наскоро! Браво, момче! Дай, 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 дай! Браво, Макси! Търси ме я в празно пространство! Преси! Средата! Дай, пасче! Сега! И сега! Тръгвай мощно! Точно така, уче! Айде, бутай още! Бутай! Събирай, Марто! Айде, пас сега! Добре, Марто, диги ръката!
Да, давай, Преслав. Бобо, влез вътре. Ники, остани тука. Мишо, е там при градата. Ники, по-напред. По-напред, Ники. По-напред. Бобо, вътре, вътре ти сте. А, така. Абе, трезво съм. Абе, малко фиай, че си човек. Ники, по-напред на отбитка. Бобо, дръпни на там към градата. Преслава, да целиш вратата, Преслава. Мише, да си готов по-назад малко. А, така, там. Бобо, влез на там. Максиме, от коя страна се пази, бе? Максиме, от коя страна се пази, бе? Айде, корнер, Никола. Подреди се. Всеки човек, слагай ръката и да не мърдат. Готови на пръсти да се. Гледай топката и противника. Слагай ръката. Браво, бе, Ники. Направо вътре. Мишо, пред тях мини. Пред тях. Така, топката ни е важна. Браво. Айде, преси там. Айде, двамата. Няв крак. Бибо. Миша, стига си ги бито, бе. Бути. Ало, за нас, бе, Преско, малко на трандиш. Тук да не го изпусна. Бобо, зад него. Гледай го. Бобо, зад него. Отваряй, Марто, гледайте. Айде да излеземе, Мишо. Бутбе напред. Излизаме всички. Да я вземеме. Айде, не се литкай. Давай, Мишо. Айде. Браво. Макси, опитай да я поемеш, бе, как с колената. Максиме! Ма опитай да я поемеш, как тръгваш с колената, така, бе, мой тунче. Най-пам. Ама преси движете, вие смисли. Сега! Добре, Марто! Айде, Никола. Давай, Преско, пред него да излезеш. Айде, Мишо, путай! Абе, Максиме, бе. Абе, Максиме. Айде, Преслав и Бобо, завъртете се. Преско, от двата си ти и Бобо отпред. Айде, там атакуваш. Дълга! Шут! Браво, спира сега! Спираш, буташ и удар. Браво, пред! Дай, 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 чуче! Браво, бе, машина! Остановя. Давай, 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 давай! Трент, човека вляво, стъпи назад, Максиме, човек имаш в зоната. Максиме, човек имаш в зоната. Максиме! Бобо, вляво играеш, Бобо! Вляво! Трент! Остра! Сам си за пазия. Айде, Никола, ти Никола! Другата страна! Другата страна! Браво, момче! Ах, само остра, дай! Не бързай! Браво! Ти чули какво ти казвам аз да не бързаш? А? И няма да играем селски футбол, ще свалиш тази топка на земята. Като изджаскаш, какво стана? Какво стана като изджаска? Уприхме си играта ли като изджаска? Давай. Болчев отзад, дясно, Ирен ляво, цялата напред Дарик. Браво. Ела тука ти, бе. Ела, бе, вратарче. Не може да подаваш, когато са отборите ти е скръп. Който с гръб ти му подаваш пас, пусти го да отвори, за да мога да играеш. Четири пъти ние си я взимам, четири пъти или пет пъти ние си я взимам и ти веднага пустиш пас. Ема ти веднага пустиш пас. Излизай и вие си подайте. Здрави. Айде, Вики. Вики отляво, Мишо отдясно. От другата страна сте, бе, момчета. И трябва да си смените двамата позициите. Айде, вие двамата отзад. Калуян е напред. Да, съдята няма. То няма съдя, бе, момчета. Боби, не искам да седиш закован на линията, ясно? И мисли, като ти дойдат на ръцете, я фани.
Давай, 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 атакувай! Гледаш топката! Ники по-близо, Ники, по-близо! Браво, бе, Кава! Браво, Кава! Пас напред! Играй, айде, Мишо! Добре, Милене, отзад дясно човек имаш! Милене, отзад дясно човек имаш! Милене! Твоя човек стреля към вратата, момче! Не си нападател! Малко назад! Кой е тук в средата? Смело, смело, момче, браво, айде, пресо, е, тръгни, браво, тръгни. Събирай, айде, събирай, Кава, към човека стопка, не е да го... Вики, стига да бъде тумче, бе! Пас, Кава! Смело, смело! Какво я даваш, бе? Айде, върни, върни! Тя е наша, бе, Кава, бъди малко, бъди малко на центъра! Айде, бе, Вики, бе! Движи се, напред, бе! Ле-ле-ле-ле-ле! Айде там да вземе! Мишо! Мишо! Браво, Кава! Пас! Браво, момче! Тръгни, пресо! Дрибъл! Айде, дрибъл, Вики, Вики, Вики! Другите търси място! Дрибъл! Браво! Айде, Дари! Давай, Мишо, бутай! Айде пак! Пас! Браво, Дари! Това е друго! Браво, момче! Браво, Вълче! Да подадеш навътре! Кава изпълнява лесно да си до човек! Вълче! Преско, айде, по-напред! Милене, дясно! Дясно е ла към мен, към мен. Айде, взема. Никола там. Дрима, на скорост, на скорост, можеш, можеш, бути беги, бути беги. Браво, момче, пробай я. Айде да се върнем, Вики, Вики, айде, бе, мой тумче, айде играй. Айде, айде, прибирай. Фани човек. Милене, близай. До човек да сме. Мишо, кой си фара? Ела тук, Вики. Добре, Боби, айде напред. Това е сериозно, често ти кам. Айде, че тупе! Такси трябва да и викам. Не, така бе, Ники. Ставай бързо, ставай! Виж кое мога комбинираш. Взехте двамата, Мишо, не спирай! Браво, Кава! Тръгвай пас вече! Не се отказвай! Браво, бе, Вълче, страхотен! Страхотен тигър! Айде, бе, Мише! Айде, Вики! Не ти искаш, двамата! Излез, спри! Взехте я, айде! Добре, айде, Никола! Ръце, ръце, дълга! Прибери сега, обърни се! Хайде, Никола, прежи с нея, Юда! Ръце, дълга! Браво, Милене, сега, дай, смел! Добре, умоти, можеш! Можеш! Браво, Дарка, браво, Дарка, по-смел! Бягай, Мишо, там! Кава, айде! Абе, Мишо, пречиш така, бе, мой! Бъркай, точно така! Давай, Мишо, давай! В страни, дясно, дясно, дясно! Айде, Мишо, давай, момче! Оттам идва, обърни я! Браво, Кава! Още по-смело, страхотни! Още по-смело! Напред! Не бе, Милене, напред! Не го набивай там, бе, моето дете! Пас! Браво! Тръгвай напред! Дрибал! Дрибал на скорост! Вики, прибирай, Вики! На скорост! Добре, Никола! Добре, добре, Кава! Вики, фани там! Ясно си, Вики! Дари, търси я, моето дете! Търси я! Браво! Търси я, къде има право! Айде, Вики, за я! Абе, втори път! Айде, Вики! Кала! Кала! Ама втори път го набираш, там има противник! Какво да я направи? Той е последен в защитата! Ако му я взема, че му карат гол! Айде, отвори! Отвори, Милене, дясно! Дясно, Милене, отвори! Кое е дясно? Натъча, Милене, кое е тъча? Милене, тъча, кое е? Ела тука, бързо, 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 бързо. Калата! Вики, ти, Вики, айде, Никола, двамата взехте я! Браво, Кава! Айде, Вики! Няма игра там! Давай, взе си я! Няма игра там! Добре! Мятай бързо, добре. Кава! Бързо, надари! Надари! Браво, Дарка! Браво, давай да вземем, Ники, Ники! Страхотен, търси я пак! Браво, да те видя! Браво, бе, Дари, така ти искам! Не, там! Ники! Браво! Кърпача не издимаш! Браво, Дарка! Кърпача, това е! Кърпача има! Прибери се! Прибери се, Вики! Милене, изпълнявай! Бълго, прибери се! Боче, влизай! Кава, остани отзад! Дадете си хора! Вики! По-напред ти! Дръж! Вики! Тук, Кава! Дари, тръгвай! Браво! Айде, Вики! Кава, би го! Давай напред! Браво, би го, смело! Браво, бе, Кава! Давай, Бобо! Давай! Давай! Добре, Вики, добре. Браво, мой туче, прибери. Добре, Бобо, хубав гол. Добре, че не яеш джаска някъде. Добре. Точно това е, преборваш го.
tebi. Da vrvi v strani. Hajde, Viki. Hajde, Viki. Zekra. Davaj. Daj, Viki. Bez fao. Bravo, bravo. Kde je on štebe? Pa da ne, Džagi. Топката е важна, браво, браво! Пак има корнер, момчета, гледайте какво показва съдята, айде с хора! Дари, бягай напред! Не, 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 Дари, Дари, слушай на мен! Бягай ти! Ей го, Дари напред! Газ! Дари, тръгвай! Браво, момче! Санци, Давида, Давида, финт, финт, Давида! Браво, Дари! Вики, прибирай, Вики! Потен си, взимай, наше, Дари, Дари, наше! Абе, човек един има, никой не го фаща. Движиме се! Движиме се! Хайде да вземе! Браво! Браво! Давай, Коле! Добре! Давай, Коле! Хайде бе! Вики! Отвори я страни! Взе я, взе! Хайде, бутай крачка! Бутай добре! Прибирай бързо, цяло, прибирай! Добре, добре, добре! Хубаво! Не, Никола, влезва ти остани на отбитост. Милене, застани на това, на стена, пити съдяка. На, на дясно, твое дясно. Още, още. На тук, на тук. Да. Кала, спани си противника от вътрешната страна. От вътрешната страна, от другата страна. А, е това е. Напръсти двамата вики, газ, газ, дай, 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 Милене, можеш, можеш. Добре, браво, бутай, бутай. Давай пасна, Вики! Хайде, Вики, спира, жива! Браво, бе! Дай пак! Спокойно, сприя! Сприя, Юда! Браво, бе, Вики! Хайде, преско, пусти! Дай машина! Браво, Дари, смело! Браво, бе, куче! Смяна, господин съдя! Дари, идвай! Браво, моето момче! Браво, бе! Това е моя Дари! Разбрали? Това е моя Дари! Напред! Миленка, изпълни ръцете в това! Напред, потъча! Потъча по линията! Дай! Браво! Пак! Бързо! Тръгвай, Йо! Йо, тръгвай! Кала, събери навътре! Сам си, Лукако! Браво, момче! Добре, бе, цвър! Браво, Милене! Ники, пробвай да тръгнеш сега по тъча. Браво! Милене изпълнява. Лукако, опити се да запазиш. Служи тук, опити се да облегнеш гърба в гърдите му, да. И да запазиш. Браво! Браво, ето я! Газ! Браво, Джуче! Взимай! Идвай, Кала, идвай! Чакай, чакай, чакай! Давай, играй, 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 играй! Ами играй, бе, Бобо! Тръгни! Абе, Бобо, що спираш, бе? Кала! Кала да към него, към него, ела! Браво, браво, Кала! Нищо, нищо, нищо! Айде, преско, хубав тъч! Бобо, чакай, чакай! Айде, пърляй, пърляй! Смия и тръгвай! Бутай! Дай, ти се върни! Айде, Вики, Вики, гамата! Давай, Вики! Милене, търси я! Лукако, готов! Топката, Милене! Отваряй! Кала, отвори! Его, Кала, тъбоче, бързо! Остра! Браво, споема! Ама остра, айде, тя не може да стигне! Айде, Вики, от другата страна! Браво, бе, Вълчев! Браво, бе, Вълчев! Браво, бе, можеш! Можеш! Браво, бе, живота, дай! Дай! Пас! Айде, по... Браво! Браво, почивай, почивай, браво, Милен изпълнява, браво, нареди се! Нареди се, супер! Дай, Кал, дай, Кал, това Йо! Айде, взимаш, Ники, тръгвай! Давай, Вики! Не спирай! Давай, Вики! Нищо! Преслава, изморен ли си? Айде, Бобо, близо да вземете! Вземате, взимате! Браво, Кала! Добре, ставай! По-бързо, Кала! Дай да има изненада, мой кумче! Напред! Напред! Добре, добре, прибери, прибери, прибери! Нищо, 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 нищо! Прибери, Кала! Милене, прибери назад! Назад, бе! Това е напред! Абе, стига, бе, Коле! Кама, наш!
ti na tehnija frlaš? Davaj, Bobo. Bravo, be, Bobče, strahoten. Bravo, be, Bobče, gas. Buti bege. Bravo, Bobče. Bravo. Bravo, Bobče. Bravo, be. Ajde, kole, pasa, pasa. Nemoj, Viki, udar. Ajde, Bobo. Neko stavaj. Ajde, kole, kole, trebišnja. Pas, pas, pas. Ajde, Smijana. Bobo. Više. Ajde, nogu. Viki, ti ustaš, Viki. Centar imam. Miše, centar moj tuče. Ajde, izlezi. Sam si ne brzi, spokojno. S kojem ovde igraš? Bravo. Ajde, pres. Dribal. Bravo, Vuče. Loviš. Dobre, presave. Dobro, bre. Bravo. Bravo, presko. Viki, Viki, ponazad. Sarsija, ona potrebe, ajde, dobre, davaj Viki, ti si, Viki, goniš. Dvamata, ajde Viki, koni go, goniš, ajde, Mišo, ajde, sve bleze, davaj. Bravo, dobro, mi kao, pa tam, kao, ne, upasno je. Kao, Viki, Sarsija pak na um, ide prevrtimo. Prima, ako nazad, sad, Viki, Viki. Ostra na Milen, tuka, les. Ajde, Zeja. Sam si. Stiga, ove. Давай, снимай, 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 бързо! Харе мято му е! Добре! Давай, Вики! Айде, тръгвай, тръгвай, лъжи го! Айде! Давай, бута шуна! Бута шуна! Браво, Бобче! Е, какво? Ма ти сега топка е пропустил, же! Айде! Ти не си докосил един път топката! Как го? Удреди се! Вики, изчакваш! Къде се путаш? Удреди се! Не си по земя! Ай, твоя! Айде, Миша! Твоя! Трибай! Трибай, беги! Трибай, беги! Трибай, не може да се падат! Ай, трапаш! Айде, гледай сега! Добре, ето това е! Добре, айде, Миша, тръгни! Браво, бе! Миша, тръгни с нея, бе! Трибал! Остани отзад, покажу! Лукак, остани отзад! Айде, Вики! Айде! Како? Айде ти ви сега. У како, кво ги уча, бе? Няма да я джаскаме като тях, бе. Дай тази топката, върви, бе! Ставай, Вики! Ставай, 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 ставай! Айде, ват! Наум! Браво! Вие влизай! Не може всяка топка я пропускаш! Всяка една топка! Играеш отпред, браво, Као! Всяка една топка! Ма опитай се, ангажи ли се, бутни ме! Буди ме тука! А така, гледай си топката! Буди ме, трябва да си я запазиш! Да! Наум, те не може да се нарешат от крака при голова. Топката е спорна. Притаме ги от тях, даваме ги на тях. Пускайте да върви, докато други отбор е такова. Айде, преси! Айде, Боби! Другата страна! Браво! Ах, Трент, бе, какво правиш там, бе! Пас! Ай, ай!
Абе, те, на тази каска трябва да си ангажирал последно в защита по тяхната горе. Нямаш работа там, спираш паса. Тук средата, айде, Боби! Ого! Шманов изпълня! Бутай горе, другите! По-напред. Айде, готов, Макс! Марто, бутай! Кой ще върне там, хора? Айде, бе, има човек! Давай, близо! Давай! Ма нямаш засилка, бе, брато! Давай, Мартин! Давай, Саша, ще стъчи! Корнер! Манов, па ти нямаш засилка, ще ти скъсам ушите, аз ти казвам. Ще ти скъсам ушите. Ти на втория метър тръгне да... на първия метър тръгне да се засилваш. Дайте си хората! Аре, бе, човек, бе! Мартине, движи, бе! Трет, движи вътре! Дай се шут! Паса, Макс! Браво! Браво! Ма трябва да се обърнеш и да играеш един на един! Не, правиш глупости! Елче! Няма логика да му връщаш топката, един на един играй! Мишо, без ръце, срамо ще го бутнеш! Ти! Добре, прибери паса! Бобо, назад, Бобо! Боби е пред тебе! Да я вземе! Айде, взимай! Стъпай! Браво! Тръгни, Боби! Боби, Боби, Боби! Боби! Кой ми е и би удар, бе? Чакай да обърнат! Какво е това крив бок? Изчакай! Айде да атакуваш! Айде, Боби, Боби! Браво! Браво, момче! Браво! Тихо, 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 тихо! Извинявай се! Марто, мана в една залите е горял тука. Идвай тука, Макс, бързо! Айде, пас! Браво, Макс, излай! Айде, Мишо! Взимаш! Браво, момче, дрибал! Хвамата си ще обади в страни! Трябва да подадеш пас! Кой ще прибере, преси? Дегонал! Стига, бе, Ники, бе! При това си ще обади двамата страхотен на две ситуации! Ники, най-трудното нещо правиш в футбол! Освобождаваш от един-двама човек и после я мачкаш пак! Взе си я преско! Дай че че! Дай че че! Пас! Не отзад! Марто, само не отзад! Напред играеш! Там ще го затвориш иначе! Трен, сложи гърдите! Взимаш я! Айде, удар! Айде, Преславе, ти си! Все едно ти казах отзад, ни го! Дали ти кажа не отзад? Манов! Ти! Дуспа, пиеш! Дуспа, Преслав! Беше ли защитата по дисите? Беше ли се? Питам те, как беше? Както ги биеш за тренировка, Преско! Айде да атакуваме, Боби, отиди там да отбита! Тука си играе, Боби! Бобо, отиди по-напред! Дай пащаш я! Айде! Айде! Ти се гледа, капаре! Защита с Бобо. Бобо трябва да ти отясно. Сам си, отварих страни. Макси, ела да видиш да има с некои да играе, бе. Макси, пас. Стой ти, кажи ми, иска ти я на крак да му подадеш на крак или ти я иска напред да му подадеш? Какво ти искаш от това? Как ти искаше топката в момента? Еми на крак ти искаше, да. Трябва да разграничаваш ситуацията. Мартине, прибери се. Мишо, бе, и пред него. Айде с... Абе, Мише! Браво! Казвам, ти искаш я там, пускаш я да тупне и тръгваш над нея. Така ми я подаваш на тях. Колко пъти това го говорим? Там! Браво! Миси! Айде! Давай, Мишо, пас! Давай, Преско, путаш! Путай удар! Дай, Мишо, удар! Той няма ляв крак! Ех, Мишо, ляв крак никакъв! Как си я вкараш така? Пробя с левия! Преслава по-навътре! Браво, бе, Макси! Давай, давай, давай! Браво, бе, Макси, сам си! Давай, Мишо! Браво, момче! Още! Браво, дрибъл да те видя!
лошо поемане. Първото ти докато... Дай, Мишо, гониш! Огледай се! С кой мога да комбинираш? Браво! Браво! Бъркай, Марто! Добре, преславе! Бъркай, Марто! Дай, трет! Да си я вземеш, добре! Добре, не бърнете! Айде, Мишо, атакуй вратаря! Трет! Дай, удар! Еди, еди! Смяна! Трет, идвай! Айде, Мишо, давай на порога. Въркай! Взея преско! Браво! Браво, газ! Добре, пресва! Хайде, Мишо! Ти си Никола, бутай! Страхотен, Макси! Дари горе! Браво, браво! Браво на всички! Марто, отвори дясно на тъча! Бягай! Макси, взимай, бе! Замахвай напред! Ей го тука! Така! Сам си! Още Мартин! Още! Не бързай! Добре, да. Пусти си в краката! Макси, влези вътре! Пусти си в краката! Айде, Никола! Поемане, браво! Браво, нищо! Айде, Вики! Марто, събирай! Не, Вики, айде, бе, моето момче! Поеми топката, тръгни, би хубавър! Трудно е това! Браво, момче! Дали сте! Айде, Вики! Айде, Вики! Излизаме напред, чакай да излезем. Айде, излизаме и събираме. Излизате и събирате, Вики, навътре. Давай да сме на пръсти. Тръгвай, Вики, да го атакуваш. Вики, атакувай вратаря, бе. Лея! Пас сега на пръсва, пръсва. Излизаме и събираме, означава, че трябва да я ритеме на ум. Да я ритеме, защото се уморихме всяка топ, се опитваме да разиграваме. Смяна, преско! Половина. Айде, два ходи. Добре. Искам да ми казваш като си го. Запази я, Дари. Браво. Айде, Боби. Сам си смел, отложи тялото. Браво, бе, Дари. Браво, момче. Гледаш топката. Добре. Давай. Лези. Ей, къде си. Браво, Максиме. Айде, навяхте. Добре, Борка. Браво, бе, Макс. Айде, Боби. Сам си, Марто, погледайте сам си! Абе, Вики, не стирай, бе! Браво! Давай, шут! Шут, бе, момче! Добре, Боби, обърни средата! Боби! Смяна! Макси, идвай! Браво! Браво, игра! Айде, Боби! Айде да вземе! Тръгвай! Бобо, тръгни! Стига, бе, братче! Обърни от другата страна! Браво! Тръгни, Николе! Взимаш! С пас! Браво! Отваряй си! Хайде, Вики! Рибал! Пускай му напред! Не! Браво, бе! Браво! Нищо, че не е станало! Логиката е, бекрати! Не се обиди! Събири навътре, Кава! Кава навътре! Навътре, бе! Кава! Център, бе! Давай! Дай, Джудже! Браво! Замахвай напред! Кава, отвори тук, Кава! Още! От другата страна! Ево, Кавата! Кава напред! Ники! Боми, иска я, Боми! Виж ги, двама на един са, затова ти казвам от другата страна! Иска я напреде, още напреде! Първа! Дай, Джудже, гази го! Гония! Браво! Сам си, Дари, сложи тялото и я запази! Браво, Дарка! Браво, Дарка! Добре, Боми! Вътрешен! Кава, напред, бе! Его Манов! Запази я! Браво, бе, Дари! Браво, бе, машина! Дай, мой тупче! Смяна! Марто и Манов! Не, смяна! Боби! Бегом! Ръкавиците, стай на врата! Саша, сваля ръкавиците! Вики! Айде, мой тупче, преславе! Отясно, преслава по-тяло! Вики, Кава, събери навътре. Навътре си. Кажи, че си готов. Нав крак, Марти. Знам си отляво. Давай. Тома. Ева, Гаско. Си камера. Ти служи си го ръкавица. Спираме, момчета! Спираме! Да!
Ляв крак, външен, вътрешен. Хоп, хоп. Разминавам се от ляво. Съдя, пустете ни времето, поне да си доиграем матч. Да играят всички. Да, допълнително дадеш време. Той ясно ще ни бие. Давай, хайде Сашо напред. Давай, Дари! Давай! Ах, мина, мах, не връщате, бе! Покръпкът! Попалата се спрес, коя върлика? Милене, дясно удари, кой е? Да! Оранжево, оранжево! Чава! Айде, бе, човек! Гледаме си кубрика, остава там, където се пива. Айде, пас! Айде, браво! Тежко, браво! Пас, вратар! Браво, Санци! Браво, Санци! Айде, Сашо! Браво, Кава, смело! Топе нагоре! Браво, бе, Кавояне! Тръгни! Браво, Кава! Пъти, Кава! Пъти, Кава! Кава, тути! Браво, Волчев! Миленката изпълнява! Ти си задът я го на устой! Милен изпълнява! Така, тук задът я го на устой! Айде да дари, точи тялото дари. Точно така, уче. Айде, Саше, пас! Айде, преслава, бута шудам. А пред, бе! Топката! Айде, Саше! Отстъпваш, баба, отстъпваш! Трябва един да остане. Смяна, Дарка, идвай. В дясно си. Милене, на парата, в дясно е Лукако. Айде, Сашо, искай напред, Сашо. Лукако, дясно си, бе! Сашо, пусти я да тупне, обърни се и тръгни с нея. Не я спирай. Дай! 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 Давай напред! Напред, Сашо! Назад не връщи топка! Напред, че я вбуташ! Какво изпълняй ти, Милене, качвай се горе, бе! Боче, в дясно, назад! Дясно! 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 Ама отиди на там я искай, бе! Отиди на зад него го пазиш! Не се дръж, вани го зад него! Не го дръж! Смело! Гледай го зад него, бе! Браво, твоя! Браво! Пак така! Пак така! Смело! Зад него! Топката иски! Браво! Браво! Отиди, Милен! Браво! Кажи му, не скажи тя бълта! Марианка, моля те! Кава, бутай напред, девети! Аре, движи се! Пускай му я! Ма дай му е в тялото, бе, момче! Дай, Милене! Дай, бутай се! Дай още! Браво! Взимай, Кава! Добре, добре, Преско! Оставяй се, Сибели! Добре, Вълчев! Айде, Саша, от другата страна! Двамата! Лошо първо докосване, момче! Помагай, бе, Лукако! Пас! Браво! Браво! Газ, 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 газ! Браво! Абе, дай с левия, бе! Фас, човек с лице! Човек с лице! А, добре! Нищо, нищо! Лошо изпълнение, правилно! Правилно ти е! Добре! Поздравете за това, айде! Поздравете си!